тръгвате в предизборната кампания за европейски и за български парламент. Целта на всяка една партия, която иска да управлява държавата, е да спечели изборите. Но ние на тази кампания имаме една по-особена цел. И тя е да ангажираме колкото се може повече хора да излязат да гласуват, дори да ни гласуват за нас. Защото истината е, че имаме един огромен проблем, един огромен враг. Проблемът и нашият основен враг като народ и като държава се казва нихилизъм, или апатия, или отчаяние, или неверие, както искате го наречете. Една огромна част от нашите сънародници вече не вярва, че България има бъдеще. И точно поради тази причина се вижда включително от социологическите проучвания, че се очаква да има ниска избирателна активност. Особено пък за европейските избори, които са изключително важни, а се прави всичко необходимо за да се обяснява на хората как всъщност те едва ли не е така, между другото трябва да минат заедно с парламентарната кампания. Точно поради тази причина нашата кампания ще бъде насочена към всички хора и ще им обясняваме и буквално ще ходим от човек на човек, за да им кажем, че гласуването е възможно най-важното нещо. Защото като гласуваш, ти защитаваш свободата си. Който не гласува, се отказва от свободата си, но по-лошото е, че обрича и нас, останалите, макар и активни, но в малцинство, всички гласуващи, да бъдем на практика заложници на един купен и корпоративен вот. Защото колкото по-ниска избирателна активност имаме, толкова е по-висок процентът, делът и тежестта на купения корпоративния и на манипулирания зависим вот. Какви са посланията на партия Възраждане за изборите, в които влизаме? Две послания имаме. Първото ни послание е: така повече не може. България 35 години е зануляване, унищожаване като държава и като народ. И второто ни послание е, че е крайно време да почне да възражда на България. Ние сме готови с предложение за кабинет. Готови сме да потегнем ръка към всички политически сили без ДПС. ДПС не е политическа сила, ДПС е етнополитическа организирана мафиотска престъпна групировка. Но с всички останали ние сме готови да разговаряме, разбира се, при нашите условия. А условията ни са пет. Провеждане на референдум за членство на България в НАТО, провеждане на референдум за запазване на българския лев, прекратяване на всякаква оръжейна помощ за Украина и гарантиране, че няма да бъдат изпратени български войници в Украина, защото в момента има много тежък натиск срещу българската държава да изпрати войници, вдигане на санкциите срещу Руската федерация, защото убиват българската икономика, и започване на преговорен процес за предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз. Добре, нямам повече въпроси. Първа политическа сила ли очаквате да бъдете или втора след 9 юни? Това зависи само единствено от това дали ще успеем да мобилизираме достатъчно голям брой хора да изляза да гласуват. Ако изляза да гласуват повече от 50% на тези избори, да, ние ще бъдем първа политическа сила. Благодаря ви аз. Възраждаме Европа с номер 12 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.